Това, което нали, продължавам от темата, нали, която Ники отвори, е, че тези хора, които имат високи доходи, а нямат заделено за самоучастие, по-скоро тези хора би ги попитала защо за всичките тия 20-30 години, без значение на каква възраст са, защо не са започнали да спестяват, какво ги е спирало, дали защото са пътували, дали защото са си купували скъпи придобивки, лични вещи и така нататък. Защото там се корени всичко. Тоест ние като едни адекватни брокери или кредитни консултанти без значение, трябва да попитаме защо този човек имал проблем с спестяванията. И да обясним, че ако той има една вноска 3-4 хиляди лева, живота му няма да е същия. По никакъв начин. И че ако той до тогава не се е научил да спестява, с тази вноска 3-4 хиляди, много по-трудно ще започне да спестява. Нали? И аз това го обяснявам, защото хората тогава по друг начин гледат на нещата и много често наистина казват, не е момента сега да си купувам имот, нали? Нека да изчакам, нека наистина да видя дали мога да спестявам, дали съм способен на това нещо и тогава нали, да тръгнем вече към одобрения, огледи и така нататък. Но това се изисква наистина една 100% консултация. Ти сама го каза, е необходимо да имаш финансова култура. Да. И познавам на това. много хора, които имат супер големи доходи и съответно тези доходи в края на седмицата ги няма. Да, масово. Говорим дори за една седмица. И си имам хора, които прахосват по над 5000 лева за една седмица. Да, виждаме и после влизат в някакви задължения, било то по бързи кредити и така нататък, било то и по нали, близки приятели, познати. Но да, необходимо е финансова култура. Да. Или поне метод, по който те да започнат да се учат какво е да спестяваш, какво е да заделяш, какво е да имаш кредит. Аз много често ги питам, имало ли си някога, дори потребителски, дали стока на изплащане, знаеш ли какво е? Защото всеки месец, като ти чука кредита, нито спиш по същия начин, нито харчиш по същия начин, нито пътуваш по същия начин. Вече приоритет ти е не къде ще отидеш и какво ще правиш, а дай първо да оставя паричките за кредита, после ще си купа каквото мога, нали, с останалите пари. Затова тръгвам насам, защото са неща, за които някои не искат да говорят, нали, ясно защо, но ние защо да не го споделиме, както си е.